На 7 април светът отбелязва Световния ден на здравето, датата избрана с основаването на Световната здравна организация през 1948 година. Световният ден на здравето е глобална инициатива, която приканва хората да се фокусират върху едно здравно предизвикателство със световна значимост. Акцентирайки върху ново появяващите се здравни проблеми, Световният ден на здравето дава възможност да се започнат колективни действия за опазване здравето на хората и тяхното благоденствие. Доктор Георгиева, спешният център е първото звено от болничното лечение, което спасява живота на пациентите. Оценяват ли обаче пациентите вашата намеса? Някои оценяват, някои не. Общо взето пациентите реагират най-чувствително на нашето навременно или ненавременно появяване. Сега възползвам се от контакта да обясня на всички тези, които все още не знаят, че техните сигнали не постъпват при нас. Техните сигнали постъпват в кол-център София. И претенката за посещението е на операторите на кол-център София. И от тук насетне се получава едно доуточняване на това, къде е пациента, какво му е, за да можем ние адекватно да реагираме. Напоследък има хора, които смятат, че екипите ни се забавят. Общо взето, ако има такова забавяне, то се дължи предимно на тези два поредни контакта, за които ви говоря. Иначе смятам, че си вършиме работата. И не само аз го смятам, ами просто искам да ви кажа, че не е имало такива инциденти, които да доведат до ситуация, в която да изпитваме неудобство или срам. Понякога има жалби, отговаря се на жалбите, но те не са от такова естество, че да смятаме, че нашия професионализъм е намалял или сме станали по-непродуктивни или нещо такова. Продължават ли да има граждани, които злоупотребяват с телефонните обаждания към спешния център? Разбира се, че има много граждани, те ни пробват. Хайде да използвам думата, изпробват ни. Дали ще отидем и кога ще отидем? Имаше пациенти, които използват часовник, за да следят времето за достъп. Разбира се, това са неприятни шеги, отнемат времето на някой друг, който има по-голяма нужда от това. Разбира се, че има. Ние ги наричаме телефонни терористи. Имат понякога несъществени оплаквания, хората се научиха да казват това, което да накара да задължи екипите да отидат обязателно да ги прегледат. И измислят такива оплаквания, на които не можеш да откажеш. Предварително не се отказва. Трябва да го видиш, да го прегледаш и да решиш дали правилно или неправилно те е извикал. И това увеличава нашата работа, но да ви кажа, ние сме свикнали с това, така че не можем да променим менталитета на хората изобщо. Със съдействието на териториалното звено на архивния отдел в Кюстендил, телевизия Запад представя на вниманието на зрителите архивни снимки на кюстендилски доктори, медицински сестри и здравни служители. В съзнанието на благодарните пациенти никога няма да бъдат забравени имената на доктор Алексиев, доктор Ленгърски, доктор Василиев, доктор Христов, доктор Станоев, доктор Драганов, както и имената на много други здравни специалисти, спасили редица човешки животи. Господин Величков, честит празник, 7 април, деня на здравният работник. Бихте ли направили сравнение с болницата, какво е била преди 10 години, болницата, какво е сега? Благодаря първо за поздравленията по случай 7 април. Използвам повода, за да поздравя с професионалния празник всички наши колеги, лекари, медицински сестри, служители, други работещи в болницата, както и нашите колеги, работещи в доболнична помощ и структурите в Кюстендил, които косвено се грижат за здравето на хората. Това са районната здравноосигурителна каса, районният център по здравеопазване, както и колегите, работещи в центъра по спешна медицинска помощ. На въпроса ви конкретно за разликата в болницата преди 10 години и сега. Има разлика, не само в нашата болница, има разлика в цялата система на здравеопазването и в цяла България, във всички болници.
Вие знаете, че през 2001 година се смени системата в здравеопазването, като влязаха здравноосигурителните фондове, което беше ново в България и което в течение на няколко години значително промени ситуацията. Това е едно. Второто нещо, което е, че болниците станаха търговски дружества, като до тогава бяха или изцяло държавни някои, или изцяло общинска собственост. Това също промени нещата по отношение на финансирането и по отношение на управлението и работата на персонала в болницата. Промените от 2001 година до сега в цялата система на здравеопазване биха могли да се тълкуват и в положителна, а някои в отрицателна страна. Така или иначе, това е реалността, това е живот. Да кажа все пак в какво се изразяват тия промени при нас. Те, между другото, са сходни с промените в цяла България. Първото е, че броя на леглата в болницата от преди 10-11 години е значително намален. Днес Кюстендилската болница има 300 легла, разположени в 14 отделения с легла и 10 без легла. Намали се и населението в цяла България и съответно и в нашата област, което медицински обслужваме, конкретно в нашия регион. Това, което е допълнителна разлика, че значително в последните 10 години се промени материално-техническата база. Болницата е строена на новия корпус през 1974 година. От тогава са минали близо 40 години. Извършиха се доста ремонтни дейности, които доведоха до по-добра среда за обслужване на пациентите в болницата. Подновиха се в последните 10 години значително и медицинската техника, с която се работеше в болницата. Тя е изцяло в последните 10 години подновена и отговаря на нуждите и изискванията по медицинските стандарти в отделните специалности. Бройката на хората, които обслужваме ежегодно, е почти непроменлива в последните 10 години. Тя се между около 13500 души средно на година от региона, който обслужваме, се хоспитализират в болницата. Бройката на лекарите с висока и добра квалификация в болницата също не е малка. От 100 души работещи лекари в болницата, 87 са с специалност, 26 са с по две специалности. Това са така промените в позитивен план. Разбира се, въпросът е дали тези промени са довели до позитивно отношение на пациентите. При всички случаи в годините има и доволни и недоволни пациенти. Значи, това е така не само при нас, това е така и в цяла България. Причините са както в самата система, така и в нас самите. Разбира се, ние трябва непрекъснато да анализираме проблеми, ако има такива, и да се стремиме, и това го правиме, за да подобряваме максимално обслужването на хората и те да остават доволни не само в професионален, но в чисто човешки и хуманен план от нас. Доколко обаче е правилно пациентите да се свързват с Центъра за спешна медицинска помощ чрез телефон 112 и не се ли забавя по този начин реакцията на медицинския екип, остава дискусионен въпрос. Ние години наред работихме по този начин и нашата връзка за региона беше телефон 150. Както и за всички останали региони. Въпросът е, че телефон 112 е съобразен с европейски изисквания и той обединява всички спешни структури. Проблема е, че най-много се реагира за нашата работа, защото дали ще има пожар или не, службите отиват, но най-важното всъщност е човешкият живот застрашен от пожара, катастрофата или нещо друго. Затова най-чувствителната реакция е към нашата работа. И ако има забавяне, дали то е във вреда на пациентите, в момента се води една полемика за това по какъв начин може да се откоригират тези проблеми, но всъщност това не е в нашата компетенция. Това е национална програма, национална връзка,
Тя беше изградена 2009 година, се присъединихме ние по този начин и от тогава събираме опита, за който гражданите ви информират, предполагам. Не е отговора не е у мен. Казахте чувствителна реакция, това не отхвърля и агресивна реакция понекога към вашите екипи? Има, да. Да, има и за това има една национална асоциация на работещите в спешната помощ, която пожела и внесе предложение в съответните законодателни органи да се инкриминират тези посегателства. Като казвам посегателство, нямам предвид само опита да ви набият или да замерят колата с камъни. Има и вербални реакции, които са крайно неприятни, защото вие не може да си вършите работата, ако някой от срещата ви обижда, накърнява или замахва с нещо, или там използва други изрази, да не ги споменавам. Не е приятно това. Но менталитетът на хората е такъв, че трябва да се приемат такива, каквито са там, където се прекали, обаче се уведомява полицията. А ние имаме една опция, ако прецениме, че адреса, на който се отива, би могъл да създаде такива условия за подобно нещо, просто да информираме полицията, която никога не отказва да отиде с нас на това място. Кои са предизвикателствата в момента пред болницата в Кюстендил? Предизвикателствата са същите такива, каквито са в цяла България. Фондовото здравеопазване, което предизвиква известни промени в заплащането на нашата дейност, на този етап, разбира се, регулярни, но не винаги в стойности, каквито са необходими. Следователно, надяваме се, че с вкарване на известни регулации в системата на здравеопазването в бъдеще този процес да може така да се подобри и болниците да бъдат по-добре финансово обезпечени. И с по-модерна апаратура, предполагам. Всичко зависи от финансовото обезпечаване. Апаратурата си я взима всяка болница, така че когато има достатъчно финанси, няма проблеми това да се случи. Какъв е ключът за успешното менажиране на болницата? Менажирането на болниците е процес сложен и сложността му се предизвиква на практика от работата с голям брой служащи в болницата. И второто нещо е от финансирането, степента на финансирането на болницата. Дали се справяме или не, сами трудно може да отчетеме това нещо, но поне полагаме максимални усилия и старания да правим това, което е необходимо. Разбира се, това са проблеми в цяла България, които съществуват навсякъде, в по-голяма или в по-малка степен, но в крайна сметка населението е това, което трябва да даде ясен и точен отговор за това как се управлява болницата. През 1906 година доктор Дънкан МакДугъл от щата Масачузетс провел експерименти за изучаване на промяната на теглото на човека преди и след смъртта. Изхождайки от предположението, че човешката душа има тегло и напуска тялото след смъртта, доктор МакДугъл провел измервания и установил действителна разлика в теглото на човека при живе и след кончината му. Така той стигнал до заключението, че човешката душа тежи 21 грама. Тъй като според доктора обаче всяка душа има различна плътност и обем, той теглото и също може да варира. Раждането на всяко новородено дете пък остава тайнство и в днешно време. Това е ковиоз, който създава благоприятна среда за отглеждане на по-малките деца, които са родени преди термин, и то значително преди термин, създава определена температура, влажност, и нашите ковиози са нови, сравнително доста модерни по технологично отношение, кислородна концентрация, която бихме пожелали, нали, за детето. Въздуха, който диша. Това са деца, които дълго време престояват в ковиозите си, защото надаването на тегло до 2 кг става бавничко. Лесно ли се дава живот в днешно време? Не е толкова лесно. Имайки в предвид, че така малко здравния фон като че ли по-нисичък и все по-често се раждат деца с проблеми. А проблемите са? Проблемите са от няколко естества. Едното е, когато имат проблеми с дишането, проблеми с вродени инфекции, майки с ниски хемоглобини, така наречената анемия, децата, това се отразява на децата, те са също с анемии.
и имат по-бавна адаптация, т.е. по-бавно се приспособяват към другия начин на живот вече след раждането. Много случаи в България напоследък са свързани с млади майки, които раждат в необичайна обстановка. Вкъщи и съответно това води до неприятни последици. Какво бихте посъветвали? Ами, сега аз съм категорично против раждането у дома. То носи много голям риск в нашите условия, а пък и където е и да било. Скоро имахме дете, което беше родено от дома. Те ни го преведаха при нас от Дупница, което беше с значителна кръвозагуба. Наложи се да бъде кръвопреливано по спешност, с по-забавена адаптация. Всичко завърши добре, изписано е детето, но си има рисков. Нали, раждането дома трябва родителите и родилката да са много подготвени. Нали, не може така да стане лесно. Можем ли да кажем, въпреки модерните технологии, които в момента медицината разполага, че раждането все пак остава едно тайнство? Естествено. Както казват бабите, божия работа, нали? Шегувам се, но общо сето винаги има изненади. Тръгва нормално и по време на раждането се оказва, че не може да завърши нормално, трябва да завърши оперативно. Бих искала да кажа на младите майки, които ще стават такива, малко повече да се ограмотяват преди идването за раждане, така ще са по-подготвени за този процес и за грижите за детето си след това. Екип учени под ръководството на председателя на Израелската асоциация на невроимунолозите и директор на Центъра за изучаване на множествената склероза в болницата Хадаса в Ейн Керем, професор Димитриос Каросис, откриха свидетелства за съществуването на човешката душа с помощта на апарат за магнитно-резонансна томография, информира БОК.БГ. Изследванията показали, че заниманията с езотерични учения и древногръцка философия задействат специфичен участък на мозъка, наречен апарат на вярата, който е в състояние да активизира неимоверно мозъчната дейност и да блокира развитието на болести, пред които конвенционалната медицина е безсилна. Според специалистите, това е доказателство за връзката между мозъчната активност и човешкия дух. Докторите сме обикновени хора, като всички останали хора. Целта на нашата дейност е да помогнем максимално там, където това е възможно да стане. Не навсякъде е възможно да стане. Разбира се, ние полагаме максимално усилия в тая посока. Работят огромна част от хората при максимален психологически стрес, особено при изключително критично и тежко болни пациенти, тъй като там напрежението на персонала е изключително голямо. Това, разбира се, не се вижда от голяма част от хората и не е необходимо да бъде видяно. Но все пак това е един доста интензифициран и особено стресов труд. Стреса не винаги може да бъде видян в мига, в който е на лице. Работата е изключително стресова и аз бих казал, че даже на анестезиолозите е най-стресовата работа, защото ние влизаме преди хирурзите с болния, ние го подготвяме за анестезията, която може да бъде обща, може да бъде местна. Предишния ден извършваме преглед, попълваме документацията. По време на самата операция ние се грижиме за основните жизнени функции. Голяма част от болните, които постъпват в реанимация след оперативно, критичните дни ги обслужваме. И общо взето нашата работа е най-така неизвестна и тя винаги остава в сянка. Мен лично не ме притеснява това нещо. Въпрос е работата да върви и да се върши както трябва. Сега дали ще питат точно кой го оперирал и така нататък, мен не ме интересува. Аз искам да свърша моята работа както трябва, но едно нещо категорично мога да кажа, че за мен лично тази специалност анестезиология, интензивно лечение е една от най-стресовите, да не кажа най-стресовите, защото тук в рамките на секунди, минути трябва да се решава какво да се прави, за да може един човек, ако настъпи усложнение, да остане жив. И това никой не може да го върне, не може да го оцени, защото ние го живяваме часове, дни след това. Заплащането за нашия труд, като всичко друго в България, е мизерно. Голяма част от колегите са напуснали. На последната конференция по анестезиология съобщиха, че анестезиолозите в България са останали под 700 души, като преди години бяхме 1400, а тези, които сме със специалност, сме под 400 души вече в България.
Желанието на млади колеги да специализират обяснимо е абсолютно почти нулево заради всичките тези неща, които изброих. И не знам докъде ще се стигне така, но ние в момента сме обезпечени с 7 души лекари, от които 6 са със специалност, имаме един специализант, който е много добър колега и за сега се справяме, но какво ще бъде бъдещето, не само за нашата болница, с тази специалност, тя кризата е и в други специалности за всички болници в България, но специално за тази ще бъде жестока и като лекари, и като сестри. На практика най-големите структурни промени настъпиха след 2000-та година в отделението, общо взето и като персонал, колегите всички сме на една възраст, като доктор Нейкова и аз съм малко по-възрастен от тях, но това с няколко години и всички други. Въобще да го кажа така, в рамките на 7-8 години като възраст сме вместени всичките колеги. По отношение на апаратурата в отделението, от 2002 година закупихме първия по-модерен респиратор в болницата Evita 2 Dura, след което 2005 година с едни пари от Министерство 100 000 лева се извърши основен ремонт на отделението и отделението е направено да отговаря на всички стандарти по анестезиология и интензивно лечение. 2005 година закупихме още един респиратор Vela, който там може да го видите след това. Миналата година закупихме още един модерен респиратор Savina 300, а преди 3-4 години закупихме и още един портативен респиратор, с който може да, работи и като стационарен, но може да работи и като портативен, с който сваляме болните, които са интубирани, когато се налага образни изследвания, да речеме като компютърна томография на главата. Иначе по отношение на другите неща, като изисквания за площ, оборудване с перфузори, с вентилатори, брой контакти и така нататък, всичко, което е просто отделението действително направено да отговаря на стандартите по анестезиология и интензивно лечение и ние сме единственото отделение в болницата, което на предишната акредитация взе трето ниво, т.е. това е нивото, което имат университетските болници и ние сме една от малкото окръжни болници, в които нашето отделение е със статут на трето ниво. Компетентност. Доколкото знам, правят се в момента и безкръвни операции. Да, правят се от така наречените безкръвни операции. В нашата болница се прави една операция, това е лапароскопско отстраняване на жлъчния мехур. Прави се от, може би към 2008 година, доктор Филипов за пръв път въведе тази методика в нашата болница, става въпрос. Доктор Златанов мина на един курс на обучение под негово ръководство. След там една бройка от около 130 операции, които се направиха съвместно под негово ръководство, той вече работи самостоятелно. И така. Предубеждение ли е, че кюстендилци и не само кюстендилци предпочитат София за операции, въобще за лечение, отколкото центрове като Кюстендил? Тоест, правен ли е този подход? Значи, не мога да кажа точно кое е правилното. В края на крещата всеки човек има право да избере мястото, в което се лекува, защото здравната система в България го осигурява това нещо. От тук насетне всеки човек отговаря за това нещо за себе си, в смисъл такъв, че аз не казвам, че да иде в София е лошо да се лекува или в Бургас и в Варна, но общо взето нагласата е такава, че те отиват в по-големите градове. Не се случват някакви чудеса. Там действително има центрови болници, които са уникални, нали, за нашата страна, но не всеки болен е подходящ за такова лечение или да иде в такава клиника. А когато настъпат осложнения там и ги пращат тук, това вече се приема за нормално. Ако от тук обаче настъпи осложнение и там, се приема вече по други причини, че как така, там така. С комерциална цел, направо директно го казвам, се съобщават такива невероятни измислици и на болните понякога, но това е с комерциална цел от такива болници в цялата страна. Но тъй като София е най-близо до нас и най-големия град, естествено, те да ходят там и най-често да се случват. Тук са идвали болни също с осложнения, които не трябва да се случват, но е нормално да се случват, защото който не работи, той няма осложнения. Това е логиката, но не е коректно и не е морално, когато от тук се получи осложнение, нали, ние да бъдем оплювани, а пък ние, когато оттам дойдат с осложнение, ние пък да бъдем винаги. То всъщност е нормално да сме колегиални и просто да се обяснява на близките, че осложненията са възможни да се получат навсякъде и те като процент, за всяка една процедура, за всяка една операция, статистически ги има и те съществуват.
И от тук насетне вече всеки човек може да избере правото си къде да бъде лекуван. Тоест може да обобщиме, че болничното лечение в Кюстендил е достатъчно адекватно и е на високо ниво. Абсолютно, и когато ние имаме нужда от по-квалифицирана помощ или болния да постъпи в такава клиника, която е специализирана или уникална за страната, ние имаме договори с такива лечебни заведения, болните се транспортират. Примерно всички болни, които се нуждаят от инвазивна кардиология, стентиране, коронарографии, ние имаме договор с такава болница и те по абсолютно болничен път постъпват, ако са подходящи за фибринолиза или други изследвания се правят, и по най-бързия начин бъдат транспортирани там за извършване на вече на изследвания и манипулации, които ние не можем да ги направим тук, но фактически това, което касае работата на една областна болница, ние го покриваме в пълен обем. За момента при нас са много добри, операционните зали са добри и се работи добре. Колко операционни зали имате? Имаме две хирургични, първа, втора, една урологична, АГ зала, и травматологична. Най-тежкият ви момент като операционна сестра? Ами, при катастрофи, нали, при махане на дълъг, при изкървяване на... Тогава е стреса най-голям. Но определено справяме се. До сега не е имало проблеми да не сме се справили. Има ли разлика между филмите за доктор Хаус и реалните ситуации? Има, да, определено. Пожелавам първо хората, работещи в болницата, да са живи и здрави. Те са основния капитал на болницата. Всичко останало е въпрос на време, възможности, и аз съм сигурен, че в следващите години всички, които ще работят, ще управляват болницата, ще се стремат максимално да я доближават до едно добро и качествено лечебно заведение, за да може населението на Кюстендил да бъде максимално добре обслужвано в нея. 7 април е Ден на здравето на всички колеги. Като започна от това число, включвам и санитарите, които също понякога не остават забелязани, но те вършат страшно много работа и страшно са натоварени в нашето отделение с поддържане туалет на болните и всички други общо болнични грижи. На всички санитари, на всички медицински сестри, на всички колеги от отделението, на всички колеги въобще в града и в страната, които познавам, пожелавам много, много здраве най-напред, да бъдат здрави, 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 щастливи и все пак тая работа да им носи някакво удовлетворение. В центъра за спешна работят качествени хора и това е нещо, което особено е тази работа. Не всеки става за нея. Започна ли обаче да работи, много малко хора се отказват. В нея има тръпка, има разнообразие, има предизвикателство, има риск. Всичко това ни изхъбява преждевременно, разбира се, но пък не е като работа за бюро, ако коментираме в тази посока. Хората са самоотвержени, безотказни и упорито и търпеливо търпят капризите на пациенти, на близки, на информирани или неинформирани граждани. Но пак казвам, се умяваме да постигнем равновесие. Това равновесие е нужно за всички. Аз мисля, че в тази посока нямам какво да им пожелая. Пожелавам им здраве, пожелавам им по-високи възнаграждения, защото те не са достатъчно високи. И да бъдат все такива, каквито са досега. Този екип е страхотен. Надявам се и хората да са го разбрали. We'll be right back.